Генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг изтъкна изключителният принос на България в мисиите на НАТО в Афганистан и Косово. България предложи разполагане във Варна на координационен център на военноморските сили на НАТО в Черно море. В момента тези функции са възложени на щаба на военноморските сили на НАТО в Великобритания. За да са сигурни нашите народи, трябва да инвестираме в отбрана. Аз винаги съм се изказвал против флотилия в Черно море. Ролята на този център или въобще на тези функции и това, което правим, е възпиращата роля. Когато има две силни страни, тогава си плуват платноходките спокойно, а инфраструктурните проекти си вървят. Изрично искам да подчертая. Ако на нещо сме се съгласили, то е за координационен център евентуално. Премиерът изтъкна, че ако така върви икономиката и бюджетът е на излишък, ще продължим да модернизираме българската армия. Сега с колегата Столтенберг помолиха и преди няколко дни адмирала, командващ самолетоносача Хари Труман. Норвегия освобождава от въоръжение свои подводници. Ако можем да постигнем подобна цена, знаете, че единствената наша подводница вече я пратихме в музея. Йенс Столтенберг благодари на Борисов и на България за подкрепата по отношение на Република Северна Македония, която скоро ще стане 30-я член на НАТО.